Картите пъзъл емоциите са създадени за да стимулират детето да осъзнава и споделя чувствата си, както и да открива различни решения за проблемни ситуации. В тях има листовка, която помага на родителя най-пълноценно да използва картите. Те съдържат 10 ситуации, 10 емоции и 10 възможни решения. Ето един пример. Детето и възрастния избират ситуация. В случая никой не иска да играе с детето. Нека детето да избере своята емоция, това, което би изпитал в този случай. Например, че се чувства тъжен. И след това да помислим за възможните изходи от тази ситуация. Единият вариант е да отиде да се запознае с нови приятели. Другият е да се гушне в мама и да й разкаже какво го тревожи. Третият може да бъде да гледа смешен филм. Няма верни и грешни решения, има само възможности. Картите са предназначени за деца от 3 до 7 години.